Здравейте! Днес ще ви покажа един нов модел дамски чанти, които, както виждате, са за по-малки или по-ниски дами като мен, може и за по-големи, но най-хубавото е, че са с две отделни прегради с цип. Малки, но компактни. Отпред имате джоб, както виждате, още един с цип, и от вътрешната страна също имате джоб с цип. Много компактни, много удобни и събират много неща. Това е първия модел. Ето, показвам ви втория модел, който пак е с два ципа отгоре, но отпред с ципове, а не джоб с капак, както при този модел. И на двата модела дръжката се регулира на дължина, ето от тук, и цената им е 45 лева. Не мога да не ви покажа и дамските чанти раници, които така е чанта, така както знаете е раница, удобна и практична. Този модел също и този модел. Отново ги получих днес с много прегради и джобове и много отделения. Всяка жена обича да й е подредено в чантата. Затова ви показвам и една по-голяма чанта, която отвътре има и дълга регулируема дръжка. Също е с много прегради. Показвам и следващата. Всички имат и от вътрешната страна джоб, както и ето тези тук, които сме сложили. Ето тази също е много практична, голяма чанта с две отделения с цип и дълга регулируема дръжка. Удобни, практични за всеки ден, за всеки случай. Ако ги искате, обадете се и ще ви ги пратя.